тази година на 1 юни беше много ключова дата, освен за децата и за всички работодатели и служители, защото навлезе в сила една напълно нова правна уредба, която не се изчерпва само с отпадането на хартийните трудови книжки, но и въведе един напълно нов начин за подаване на информация към НАП. И ако ми позволите така накратко да обобщя всъщност в какво се изразява същината на промяната, която настъпи от 1 юни, то е в това, че вече уведомленията, така познатите ни по член 62 от Кодекса на труда уведомления, не се подават в стария регистър на трудовите договори, вече се подават така наречените електронни трудови записи. И те са доста по-подробни, тъй като повече данни следва да бъдат декларирани в НАП, защото доскоро реда беше, че част от данните бяха налични в трудовата книжка, част от данните в електронния регистър, някои от данните бяха и на двете места, а сега вече идеята е, че след 1 юни всички трудови данни ще бъдат съхранявани само единствено на едно място в този нов електронен регистър, наречен регистър на заетостта. Нещо, което забелязахме, че вече електронните трудови записи могат да се подават от работодателите, освен с квалифициран електронен подпис и с ПИК код от НАП, тъй като за някои работодатели това ще бъде по-удобният вариант. А другото е, че могат да се подават на електронен носител с придружително писмо само от работодатели с до 5 служители. Тоест целта е все пак това е електронен регистър и нормалният естествен начин да се подават по електронен път. А къде се подават? В портала за електронни услуги на НАП. Така, по отношение на това, кой какви данни има достъп, всички знаем, новото е, че работодателя ще може да вижда и данни за своите служители, които са въведени от предходни работодатели, което много ще го улесни, тъй като там се съдържа информация, която пряко го касае. На този етап в момента, както е разработен регистъра, все още тази информация не е видна, но имаме уверението от НАП, че такава функционалност тепърва ще бъде разработена и преди това, че чисто законово работодателя има правото на достъп до тази информация, явно е въпрос на време това да се случи. Сега нещо любопитно от гледна точка и на съвсем скорошното въвеждане на еврото. В момента в регистъра на заетостта, между другото, заплатите вече ги има и в лева, и в евро, тъй като се подготвяме. Договори, анекси, които до момента сме сключвали в лева, не е нужно към датата на въвеждане на еврото да бъдат преподписвани специално с тази цел. Сумите се превалутират автоматично и от датата на въвеждане на еврото вече всякакви плащания, трудови възнаграждения, обезщетения, помощи, всичко ще трябва да бъде изплащано в евро. Но, разбира се, от тук насетне, когато подписваме тепърва нови трудови договори, анекси, следва да посочваме сумите в евро, което означава, че всички наши темплейти трябва да бъдат преработени по този начин.